Айде сега. Здравейте, другари и другарки! Днеска сме в Ливърпул с тати приятела и сега ще си возим на малък влак. Ето го влака. Ей, там е влакчето. И сега ще се качим и ще се возим. Отиваме ли? Да. Ще снимаш ли? Ето ти камерата. Добре, тук. Айде напред. Айде се. Оп, чакай, няма се. Ето го тати. Айде покажи влакчето. Мартин. И Мартин. Ето Мартин е тук. Покажи влакчето сега. Ола! Ето го нашия локомотив. Ето и другия там. Да. Може ли да кажа чао? Добре. Чао, другари и другарки! Тръгваме, тръгваме!